работим, да. Господин Рачев, честита победа. След 8 кръга с една точка, ние с Поморие се отпуши 2 гола. Коментара? Да, важна победа за нас. Трудно беше, не беше никак лесно. Терена беше много лош. Трябваше да играем по-директен футбол, да разчитаме на пасове зад гърба, на статично положение. Така и стана. Нашият отбор беше по-настоятелния, по-бойкия и според мен заслужено спечелихме. След мача за купата с Берое казахте, че се надявате колкото се може по-бързо да дойде победата. Тя дойде прекалено бързо. Доволен ли сте от този факт? Разбира се, че съм доволен. Ние имахме крещяща нужда от точки и от победа, за да се успокоим малко и да покажем истинските си възможности, защото можем да играем в футбол. Да очакваме ли този успех вече, така да успокоим момчета от тук нататък по море да тръгне нагоре? Да, ние винаги очакваме. Винаги очакваме да играем по-добре и да печелим мачовете. И се надявам от тук насетне да има повече късмет, шанс и да побеждаваме повече от мачовете.